Здравейте на всички, аз съм Желюмир и се намираме в Офринио в Гърция. Ето сега да ме видите и мен. И в това видео ще ви покажа къде се настанихме, каква къщичка се намерихме. Само за една вечер има свободна, но като се освободят още места, смятаме още да останем тук. Ето това е къщата, виждате, бял гръцки мрамор. И сега отивам към стаята ни. В средата на юли месец сме тук и цената е 80 евро на нощувка, тъй като всичко е в сезон. Ето това е стаята ни. Вижте какви хубави плочки. И ето тук имаме бонус. Към стаята бонус. Бонус бомба. Мърмейд. Бонус русалка. Така. Ето сега развеждам ви стаята. Малко не се затваря, ама това е бял кахър. Нашата мадам Цицон, тя каза, че трябва обязателно, задължително да дойдем отново в тази къща тук. Не знам какво толкова намери в нея, но ето това представлява за 80 евро. Има си диванче, има си кухничка. Да, мини боксче, кухничка, много сладка кухничка казаха, голямо легло тип спалня. И ето тук мрежичка си има, защото има много комари. Вечер има много комари. Затваряме тук, да не притесняваме повече русалките. И ето това е. Офринио Бич. Ето ги тук. Кумшиите и кумшийките. До вечера ще си ходим на гости в постайте частно парти. Ще има. И ето навсякъде гръцките маслинови гори. И много туристи. Главно българи. Има и румънци, има немци. Ай, няма да го пускаме това. Кво каза, кво? На плащ ли ще ходиш? Да. От банските, горнище и долнище? Да. Мога ли? Малко ли беше, че ги донесох тук, ами сега е да ти ги намирам. Да. Това са ми дрехите. И ето сега, това са ми банските. Да. Да няма да оставаш тук един месец. Ами то има свободна само една вечер. Да. Сега това са ми банските, ти само ми намери едно горнище и едно долнище. Аз ще отворя там да виждаш по-добре. Това тук където котката роди ли са тия бански? Някой от тях само. Само някой от тях. Ми добре, айде сега. Ще търсим бански. Я да видим как се отварят тентата. С въртени. С въртеливи движения около уста. В България ги имаме електрически, а пък тук са manual. Ба тук са много зле. Manual labor. Не ми ги хвали, много са зле тук. Върти, върти. Върти да ти дойде акъла. О, миналата година нямаха тия штори. Тия са нови. Защото е тая штора я нямаше изобщо пък. Тук имаше някакво зелено като плат. Ха. Не ги помниш тия неща. Торабица. Рабите, да. Тие са нови штори. Сигурно цялата къща има нови штори. Сигурно цяла зима само той са провили. Е там комшията те гледа, май. Ами не мисля. Воайорство. Воайорство. Воя, воя. О, заболява ръката. Мале. Добър, ще го направя, ще дай. Ходи, ходи, давай да ти търсим бански. Занимаваме тук с глупости.
Чакай само да затворя за командника. Не, ще да влиза светлина. Може ли ти да го завъртиш само последно малко? То си влиза светлина. Добре. Давай сега да търсим Бански и да ходим на плаж. Да плажуваме. И след това на Магиревта. О май гад, yes. Тези Бански са долнище. Да видя, има ли горнище към тях. И това е горнището. Това ли ще ти е Бански? Ми, ето намерих един комплект, който ми става. Защото аз малко съм с променливо тегло. Ето има още един долнище. Има горнище към него. Йо-йо ефекта. Да, втори намери. Сега да намерим трети. А, този е цял. Ети да няма трибански да носиш наведнъж. Ами нали сме тук 4 вечери, 4 дена. Да. Значи 4 бански. Харесва ли? И още четвърти трябва да си намеря сега. Другите са все половинки някакви. Его намерих един цял. Я? Дали ще ми стане? Уууу, това е много кекси. Оооо. Това нещо няма да ми стане. Бива. Окей. Okay. Бива. Намерих, давай да видиш, 4. 1, 2, 3, 4. Така че сме тук 4 вече. Избирай си един от тях. Добре, аз искам да покажа сега и банята. Добре. Ти не си толкова интересен. Добре, не. Можеш да си почиваш там. Нямам изолата в тази стая, това е лошо. А климатик? Аха, его, има. Климатик има? Да. Аха. Браво. Добре. Това е бомба. Уже не искат аут в 11 часа. Значи чекаута е в 11 часа. Добре. Плочките са хубави. Е, това е много интересно. Как са го направили, за да не тече водата и да мокри насякъде. Бе, изобщо била. За 80 евро на вечер била, какво? Да, много хубаво за 80 евро. Малко е скъпо за 80 евро. Малко е скъпо, нали? Да. Ама защото е сезона сега. Сега сме в пика на сезона. Ако дойдеш... Миналата година беше 60 евро. Извън сезон или в края на сезон. Да. Ако дойдеш, ще речем... Септември месец, колко беше? 60? 60 евро беше, да. Обаче има едно друго място, извън сезон е 30 евро. Къде е то? Ами на Магиревтата, на главния път. На Спровалта? Да. Ами, значи там ще ходим. Ами, щом като бабата не наиска след тая вечер. Нямаме да се изготряха си на уме. Давай, обличай Банския и там. Да ходим. Окей. Ами това беше, очаквайте нови видеа от Гърция, от Аспровалта, от Магиревтато. Ама това е Магиревта, ти обясни ли? Обясних. Какво? Не искам да видя до къде се стигна. Достатъчно е. Айде, че ми звънят. Айде. Айде. Чао. Обичаме. Чао.